Ищите това, братко. Ищите това, братко. Малко, муч. Зранчо, зранчо. Здрави си, компания. Мафия, зранчо. Аз чекам само умер. Ай, бати робак. Чу, една дума не сме. Значи пистолетът ми ще бъде, ще стреля с Рънчо. Малко е, малко е. Малко е, излагаш се вече. Политеше се Рънчо. Той трябва за Ти откроя не съм се смял и не знам. Ти ще искат бе, брат. Тос малкия се излага, не спя да говори. Зранчо мафия. Зранчо мафия. Колега, влизам, изчакай. Аз къде си? Аз. Аз, айде, идвайте в нашия разговор.